Здравейте! Започва Светът и ние и затова светът е по-близо до вас. Аз съм Йоана Левиева Сойер. Както всеки петък, днес се фокусираме главно върху теми от нашия континент. Ще научите как можете да се включите в дебата за бъдещето на Европа и още има ли опит за политизиране в конкурса Евровизия. Репортаж след малко. България и Румъния спряха имунизациите с AstraZeneca, след като Европейската агенция по лекарствата започна разследване след съобщения за образуване на кръвни съсирици при хора, инжектирани с тази ваксина. Дания, Норвегия и Италия направиха същото вчера. Ето новините от деня. Фармацевтичната компания AstraZeneca намали с 25% прогнозите си за доставка на ваксината срещу коронавирус за Европейския съюз. Това означава, че до края на годината ще бъдат получени 30 милиона, а не както беше планирано 40 милиона дози, предава Reuters. Вероятно става дума за проблем при логистиката на препарата по веригата производител-потребител. Еврокомисарят по вътрешния пазар Тиери Бретон коментира в Twitter, че е крайно време ръководството на компанията да поеме отговорност и да направи това, което е необходимо, за да изпълни ангажимент. Румъния стана поредната европейска държава, която обяви, че временно спира вакцинирането с дози от препарата на AstraZeneca. Полша и Испания обаче заявиха, че не виждат причина да го правят. Препоръката на Световната здравна организация е вакцинацията с препарата на AstraZeneca да продължи. Словашкият министър на здравеопазването Марек Крайчи подаде оставка, за да запази коалиционното правителство на страната. Политическата криза надвисна заради решението на Крайчи да разреши използването на руската ваксина срещу коронавирус Спутник V. Препаратът все още не е одобрен от Европейската агенция по лекарствата. Премиерът Игор Матович нареди доставка на препарата, но без да се допита до коалиционните си партньори. Матович ще запази поста си, макар че две от четирите коалиционни формации поискаха оставката му. Сръбският премиер Ана Бърнабич и членове на сръбското правителство почетоха паметта на бившия министър-председател и лидер на Демократическата партия Зоран Джинджич. Цветя и венци бяха положени на мястото, където на 12 март 2003 година беше извършено покушение срещу Джинджич. Той беше застрелян на влизане в Министерски съвет в центъра на Белград. След атентата от правителството съобщиха, че Джинджич е убит от престъпната група Земелски клан с помощта на специалните части червени барети. Република Северна Македония няма да получи помощ от Фонда за солидарност на Европейския съюз. Това стана ясно, след като председателят на Еврокомисията Урсула фон дер Лайен съобщи в Твитър кои са страните, които ще бъдат включени в спасителния пакет. Списъкът включва 17 държави от Европейския съюз и 3 страни кандидатки – Сърбия, Черна гора и Албания. И една новина отвъд океана. Президентът на Съединените щати Джо Байдън направи първото си обръщение в най-гледано телевизионно време след встъпването в длъжност. То съвпадна и с отминаването на година, откакто бяха въведени ограничителни мерки заради коронавируса. Байдън обяви, че до края на май всички пълнолетни граждани ще могат да се вакцинират и изрази надежда, че животът на американците ще се нормализира до националния празник 4 юли. На 4 юли Америка може да отбележи независимостта си от COVID-19. 50 дни след началото на мандата си, президентът Джо Байдън отправи послание на надежда и отново призова американците да се вакцинират. Ако всички го направим, ако изпълним нашата част, до 4 юли има добър шанс вие, вашите семейства и приятели да можете да се съберете в задния си двор или при съседите си и да отпразнувате Деня на независимостта с барбекю. Байдън обяви, че целта до стотния ден от управлението му да има 100 милиона вакцинации ще бъде постигната по-рано, на 60-я ден. След 1 май достъп до ваксини ще имат всички желаещи пълнолетни граждани. Той добави, че борбата с вируса не е приключила и спазването на мерките трябва да продължи. Непосредствено преди речта си, американският президент подписа план за възстановяване на стойност 1 трилион и 900 милиарда долара. Средствата са предназначени за подпомагане на пострадалите от пандемията американци и стимулиране на икономиката. 92% от гражданите на Европейския съюз настояват гласът им да бъде чут по-добре при взимането на важни решения за бъдещето на общността. Това показва проучване, публикувано тази седмица, преди церемонията, с която беше даден официален старт на конференцията за бъдещето на Европа.
Три четвърти от запитаните са на мнение, че тази инициатива ще се отрази положително върху демокрациите в нашия континент. По темата разговаряхме по-рано с Джаоме Дук, говорител на Европейския парламент и носител на редица награди за популяризирането на европейския проект. Господин Дук, някои от нашите зрители може би никога не са чували за конференцията за бъдещето на Европа. Как ще им обясните вие какво е това? The conference on the future of Europe. Това е една възможност за европейските граждани, включително и за българите, да участват в пълноценна дискусия за нашето общо бъдеще, да отговорим на въпросите как смятаме, че Европейския съюз трябва да се развива през следващите години, какви приоритети да определим и в известен смисъл как да подготвим Европейския съюз за света след COVID. Това е същинската цел на конференцията, която ще събере европейските и националните институции и самите граждани, което е много важно. Искате да чуете гласът на хората. Бихте ли ни казали към кого конкретно могат да се обърнат, например, българите, ако искат да участват в тези дискусии и събития? Конференцията ще се състои около 9 май. Все още предстои да бъде взето решение за датата. Преди тази дата ще публикуваме в интернет платформа, която ще позволи на гражданите да дават свои предложения, да представят свои приоритети. Там те ще намерят информация как да организират събития и дейности, които да помогнат да се организира дискусията между гражданите и институциите. Това е само един елемент, но ще има и други елементи. Конференцията ще организира асамблеи в различните страни на национално и европейско ниво. Хората ще могат да дебатират по теми, като се започне от здравеопазване и се стигне до икономика и създаване на работни места. Третия елемент също е важен. Това е самия Европейски парламент, който ще популяризира платформата together.eu. Тя ще бъде на всички езици, разбира се и на български, където хората ще имат възможност да участват. Ще има няколко възможности да се информират хората как да вземат участие. Целта е да стигнем до оперативни заключения. Целта е след горе-долу една година, когато приключи дискусията, да има ясна идея какви са приоритетите на гражданите и как трябва да се реформира или промени Европейския съюз, за да отговори на тези приоритети. Например, преди 1-2 години никой не е смятал, че е важно да имаме европейска политика в сферата на здравеопазването. Сега всички казват, че не трябва да чакаме втора пандемия, преди да организираме и създадем истинска европейска политика за здравеопазване и санитарни въпроси. Колко дълго ще продължат тези дебати и дискусии? Каква е всъщност крайната ви цел? Възможно ли е да се стигне до промени в договорите на Европейския съюз? Интересното е, че съвместната декларация, подписана от тримата председатели на трите главни институции, не изключва в крайна сметка да има изменения на договорите или предложения за такива изменения. Действително, измененията на договорите не се налагат като възможност, но няма и забрана за използването на този механизъм. След година ще видим дали има необходимост да се изменят договорите. Ако говорите с другите институции, ще видите, че те не са толкова отворени към тази идея, за разлика от Европейския парламент. Председателя на Европарламента господин Сесоли каза преди 2 дни, че тази тема не е табу. Ако стигнем до заключението, че трябва да бъде променен договора, защо не? Как бихте мотивирали гражданите да участват в дебатите? В крайна сметка всичко, което правите, е именно в името на гражданите. Най-добрият начин да мотивирате хората е да ги информирате за конференцията, колко важна е тя. Също трябва да знаят, че казаното от хората по време на конференцията в даден момент трябва да се превърне в политически действия на институциите. Каква е ролята ни сега в Европейския парламент? Водещата ни задача, сред много други в момента, е да гарантираме, че хората ще узнаят за конференцията. Преди няколко дни беше публикувана анкета. Според нея, мнозинството от хората смятат, че това е интересна кампания и искат да вземат участие в нея. Трябва да разпространим информацията и да гарантираме, че тя достига до всички.
Как възнамерявате да включите в процеса евроскептичните партии, които също са част от Европейския парламент? Ще участват и ще дам един пример. Парламентът ще бъде представен в съвета, т.е. изпълнителния орган, който ще координира конференцията от всички парламентарни политически групи, т.е. седемте политически групи, включително и тези, които са открити евроскептици. Това е здравословна и реална дискусия за бъдещето на Европа. Тя взема предвид всички гледни точки. Някои граждани са против Европейския съюз или не одобряват начина, по който той работи, или имат различни идеи за бъдещето на съюза. Разбира се, и те трябва да участват в този дебат. Споменахте някои от темите, като здравеопазването, която е много актуална сега. Но бихте ли ни казали какви са останалите важни теми, по които гражданите могат да изразят своята позиция? Ако погледнем резултатите от анкетата, се вижда, че в много от 27-те държави членки най-важният приоритет е изменението на климата. Хората са много загрижени за климата и за бъдещето на планетата. Има и други належащи теми. Едната от тях е социалната политика, както и всички социални и икономически последици от кризата с коронавируса. Това също е много важно сред приоритетите на хората. След това идва всичко свързано с икономиката и, както и вие казахте, здравеопазване. Това са теми, които вълнуват повечето граждани. Има и много други теми. По време на конференцията ще дадем думата на младите, защото те са бъдещето на Европа. Конференцията иска да получи обратна връзка от бъдещото поколение. През последните месеци имах усещането, че някакво напрежение се създава между европейските институции за това кой да отговаря за конференцията за бъдещето на Европа. В крайна сметка, коя институция ще ръководи този процес? Винаги се водят дискусии, когато трябва да се вземе решение кой отговаря за нещо важно, каквото е тази конференция. Но това вече е зад гърба ни. Има споразумение между трите институции. Знаем, че тримата председатели на институциите ще председателстват и конференцията. Това също е знак за значимостта на конференцията. Председателя на парламента, председателя на комисията, председателя на съвета и тримата ще бъдат начело на конференцията. Това е страхотно и показва важността на конференцията. Има и изпълнителен орган, делегации от различните институции, гражданското общество, националните парламенти. Сложно е, защото Европа е сложна сама по себе си, но има консенсус и можем да започнем работа. Как ще изглежда и къде и кога ще се проведе заключителното събитие от конференцията за бъдещето на Европа? В приетия текст пише, че конференцията ще работи на различни нива. Едно от тях е асамблеята. Това е пленарно заседание на конференцията. Ще има поне две или повече пленарни заседания. Ще видим точния брой. Конференцията трябва да го определи. Тези пленарни заседания ще изглеждат като заседания в хемисферата на Европейския парламент. Разбира се, все още COVID е сред нас. Не знаем как ще бъде организирано всичко. Дали ще има само присъствено събитие или хибридно с присъстващи в залата и други, свързани по интернет. Това предстои да бъде решено, когато дойде момента. Вярно е, че има и предложение, нещо като компромис от Европарламента, тези асамблеи да бъдат провеждани в Страсбург. Знаете, че нямахме възможност да ходим в Страсбург през последните 12 месеца. Бихме искали да компенсираме града с допълнителни дейности. Тази конференция може да бъде част от такива инициативи. Ще бъде ли дисквалифицирана Беларус от участие в международния конкурс Евровизия? Отговорът зависи от това дали текстът на тяхната песен ще бъде коригиран. Според организаторите от Европейския съвет за радио и телевизия, текстът поставя под съмнение неполитическия характер на конкурса.
Вижте подробности около скандала с песента «Ще те науча» на групата «Галаси Зместа», което в буквален превод означава «Гласове от мястото». Репортаж на Теодора Гатева. Ще те науча да танцуваш под съпровода на свирчица. Ще те науча да кълвеш. Ще те науча да ходиш по струна. Ще се радваш на всичко. Така звучи припева на песента на беларуската група, която трябваше да представя страната на Евровизия. Мнозина обаче съзряха в нея явна провокация на фона на сложната политическа ситуация в страната. След изборите миналия август, Беларус пламнаха мащабни антиправителствени протести с искане за оставката на президента Александър Лукашенко. Текстът на песента беше възприет като обида към протестиращите и опозицията. Мисля, че това е подигравка с беларусите като цяло, след всички събития, които се случиха. А и сигурно е обидно за изпълнители от минали години, които са били достойни да се явят и сега. Да говориш за музика, когато цяла Европа ще аплодира де-факто рупора на пропагандата, това е кощунство. Това не е политика. Тук става дума за морал, съвест, човечност. Според вокалиста на групата, посланието е съвсем различно. Тази песен е за хората, за някакви световни тенденции. Това не може да се нарече политика, за това, че човекът не е много необходим. На втори план е. Важна е неговата функция, като брънка от общата верига, а не отделна личност. Реакцията на организаторите на Европейския съюз за радио и телевизия. Обърнахме се към представителите на Държавната радио и телевизионна компания, за да ги информираме, че изпълнението не отговаря на условията за участие в състезанието. Помолихме ги да предприемат необходимите действия и да предложат променена версия или нова песен. Ако това не бъде изпълнено, може да се стигне до дисквалификация. Пред руски медии Бутаков каза, че има съмнение, че ще редактират песента и така всичко ще приключи. Крайното решение ще бъде взето от Беларуската държавна радио и телевизионна компания. Групата Галаса Изместа е създадена миналата година. В YouTube канала си има няколко изпълнения, които усмиват лидери на опозицията и участници в протестите. В конкурса трябваше да участва група ВАТ, но заради негативни изказвания за политическата ситуация в Беларус, те не получиха одобрението на държавния радио и телевизионен разпространител. Ако се чудите какво представлява това изображение зад мен, това е дигитален колаж, който беше продаден на търг от аукционната къща Кристис за 69 милиона долара. Негов автор е артистът Бипъл, който работи само във виртуалното пространство. Колажът събира всички изображения, които той е публикувал всеки ден от 2007 година насам, цели 5000 дни, и има дигитален сертификат за интелектуална собственост или така нареченият NFT. Именно тази скъпа и авангардна технология дава възможност да се печели от произведения, които не съществуват физически. На вас желая съвсем истинско и действително слънце и хубаво време през почивните дни. Това беше всичко за нас от тази седмица. Останете с БНТ и с България в 60 минути. Довиждане! Thank you.